Днес продължаваме следващия епизод на Clash Royale. Съжалявам, че нямаше епизод доста дълго време. Ама просто... Да, знам за кой нямаше, аз не знам. Така. Супер Magica... това Magica Chest, как видите, го няма. Снимах, нали, какво ни спам, явно съм изтроил клипа, паднал ми с скелето на армията. Играем за чест, окей. Ами сега... Отворим само този чест. Лайтинг. Лантика е много добър, ама много елексири. Няма как го сложи. Добре, нека да влизаме в битката. Окей. Забавих се. Ехе, там чупи колата. То сега ще пусне гоблин върляли и ще ме пресни просто. Найс. Ама, няма първо му пресахме количката. На големия играчов. Ей, нещо. Ама не трябваше да го правя с тази скелетна армия, ама все пак, да. Ема така. Да, той принц ще щупи там коли. Ей! Няма голям проблем това. Това правим така. Чекай само си малко звука, защото... Може да не го чувате, ама при мен ми чупа ушите просто. Или просто аз трябва да си мога звука. Да, така ще стане. Окей, връщаме се в играта. Опа! Деликатно. Так! Айде, чао, приятелю! На този бях много първия, но... Пожелавам късмет. Ама... Не, какво може да се падне? Да, искам и покажа няколко игри от миналите. Така това тук е в колана. Не помня, но някой го бих много бързо. Да, стане, мога да е такова, ама стане, мога. Ехе. Шанс. Ще играем още една или две игрички и зависи тази колко ще е дълга и ще приключим този епизод. А утре очаквайте епизод на Майнкрафт. Този път ще има вече официално епизод на Майнкрафт. Найс. Искам сега гоблин варела. Гоблин варела. И сега там ще свърши работата. Комбо как миналия път и просто има едно невършно комбо. Принца... Мисля, има съвсем слушана игра.
Easy win! Тук е още една игричка. Клашер Зали. Окей. Направим му пожелахме късмина, този път ще му пожелаем. Окей. Наш грижи, приятели. Айде. Ти си много добър. Какво стана? Гоблин Варела просто пръска, приятели. Тук пръскаме пръска. Ама все пак, да се едно си нещо. Така или... Абе, не знам, ще видя сега в този клип, който е твърде слабо, ще го върна. Ще видяме 50 и това е. На този куличката си... Еш... Да, отива си. Так. Съжалявам. То стане от тъпо комбо, няма да се спреме. Аз ти го пуска. Те голем играч. Не, да чупи здраве да му. Ще щупи някъде бе. Какъв як звука от тези скелети ми. Армия. Ти голямо нещо направи, приятели. Реш. Реш би. Ние него се заселим в прасна. Топчак няма прави кой знае какво, но... Искам да кажа, че няма направи. И смица... базикна с вас. Правим така. Дум. Айде. Какво стана? Какво стана? Окей. В честа съм първи. Окей. Сега пускаме това с кола. Се отваря. Ще апдейтнем стреличките. Така хора. Това ще бъде за този епизод. Надявам се този още пореден епизод на Clash Royale да ви е харесал. Отключихме лайтинга в миналия епизод, точно от Super Magical Chest си отключих това. Скелетен отмета. И в миналия епизод забравих да поставя снимка на дека ми. Нали, дек, който... Преди миналия епизод, нали, на Clash Royale, на телефона ми в рамките на половин час ми се паднаха две легендарки. Първо майнера и след това играх един турнир от 100 джема и ми се падна Електро Уизърд. Ако не забравя и ако успееш сложи снимка, нали, на дека ми и също така взимах една карта, която е една от новите, сега ще ви покажа коя. Ако я намеря. Да, е тая карта. Си я спечелих. И така. Надявам се този пореден епизод на Clash Royale ви е харесал. Аз бях и ще следващото ключ. До тогава.